Как се променят прическите през годините и още доколко новите тенденции, които се налагат в началото на всеки сезон, всъщност са добре забравени стари, разказват Иван Черкезов и Огнян Пенев. Днес ще ви срещнем с коафьора, който се грижи за прическите на почти всички изпълнители от актуалните български клипове по музикалните канали. Негови модели дефилират и на модния подиум. Жоро Петков с охота споделя пред нашата камера своята вяра, че косата е от изключителна важност за цялостния имидж на всеки човек. Без значение дали пребивава в средите на шоу-бизнеса или води тих и скромен живот. Част от основните тенденции за прическите са добре забравените стари прически от 50-те и 60-те години, които жените са много по-женствени. Връщат се съответно силните атрактивни цветове, като дълбоко кистеняво, ярко червено, медно, златисто медно и оранжево за косите. При мъжете също навлиза много силно индустрията, като промяна на цветовете, но при мъжете по-пънк цветовете, които са или ярки контрастни, или дълбоки тъмни цветове, вече и мъжете се боядисват. Що се отнася до разстоянието между зимата и лятото, където се намираме в момента, Жоро препоръчва. Спрямо всеки сезон трябва да се ползват подходящите продукти за всеки тип коса. Лятото хидратиращи, за да увлажняват коса му да не изсъхва от силното слънце и да придава повече блясък и жизненост. И сега, съвсем в края на женския месец, един специален подарък към дамите и тяхното лято на 2012. Силно актуално са напомнящите пин-ъп прически, т.е. на всички тези момичета, които 50-те години са били с дълги кадрици назад и с открито лице, с горе леко завъртяна като ролка или нещо такова. За новините на Нова, Иван Черкезов.